Ловец на орли – индианска народна приказка. Никога да не постъпвате като ловеца на орли от далечното минало, предупреди разказвачът от източните тундри, когато започна своята приказка. Животните и птиците са приятели на хората от тундрата и затова ловците никога не бива да са жестоки с тях, нито да ги изтребват, когато не им е нужна храна. Ловецът на орли правил точно това, докато не научил от един свой сън, че неговите тотемни духове не одобряват отношението му към дивите същества. Ето как постъпвал той. От дядо си наследил дарбата да вика зверовете и птиците в скривалището си и там без труд да ги убива със своя лък и стрели. Това разказвали ловците и хората от тундрата. Било много лошо, освен по време на тежък глад. Предупреждавали го, че Великият дух сигурно ще го накаже за злината му, ако не промени своя начин на живот. Той не обърнал внимание на тези предупреждения и продължил да вика орлите от висините, като им обещавал повече месо, което да занесат в гнездата си, където се излюбвали техните малки. Лошо било да се убиват орлите по това време, но ловецът на орли постоянно ги примавал от небето и ги убивал заради разкошните им пера. Един ден голямата майка орлица се спуснала от небето надолу, за да защити малките на всички орлици. Ловецът на орли я видял да се приближава и едва успял да се скрие пълзешком в една хралупа, когато чул плясъка на мощните орлови крила до сами дървото. Огромната орлица сграбчила дървото със здравите си ногти и отлетяла към чукарите, където било гнездото й. Макар да летяла много бързо, множество стършили мравки и други хъпащи насекоми в хралупата, нападнали ловеца и изпожили цялото му тяло. Майката орлица пуснала дървото на просторната площадка, където се намирало гнездото й, и отлетяла да търси храна за трите си малки. Ловецът бързо изляза от хралупата и видял, че е невъзможно да избяга от високата скала. Наложила се бързо да измисли как да се отърве от смъртоносните ногти и свирепия клюн на орлицата. Здравият му лък и стрели останали долу, но той носил със себе си тънък, здрав, кожен сноп, ремъци, с които връзвал малките животни птици, убити от него. Бързо разделил снопчета и вързал по-отделно клюновете на всяко орле. Скоро орлицата се върнала. Понесла един заек. Като видяла какво е направил ловецът, понечила да го убие, но решила най-напред да развърже клюновете на своите малки. Не успяла да го стори, въпреки че дълго и упорито се борила с ногти и клюн. Два пъти настъпвала нощта, докато се опитвала да освободи децата си, но нищо не могла да направи. Тогава се зарадвала, че не убила веднага ловеца, защото се надявала, че ще го принуди да махне ремъците. С помощта на магическата си сила тя заговорила. Обещала му да не го разкъсва, стига той да се закълне в три неща. Първо, да развържа клюновете на малките й. Второ, никога вече да не убива повече елени, отколкото са му нужни за храна. И трето, най-главната клетва, никога да не убива орел, преди да е взел съгласието на своите тотемни духове. Орлицата му казала също, че ще го отведе невредим там, откъдето го била взела. Изнемогващ от глад и удивен от добротата на огромната птица, той тържествено обещал да направи всичко, за което го помолила. След като нахранила орлетата си с храната, която донесла, тя взела внимателно ловеца на орли в своите ногти и като полетяла стремително надолу към земята, го оставила почти на същото място, където го била сграбнала, скрит в хралупата. Ловецът изпълнил трите си обещания и както елените, така и орлите били доволни. Той така се променил след премеждието си с орлицата майка, че помолил всички ловци от племето да щадят елените и орлите, когато им се отдаде такава възможност и дори да им дават храна, когато задухат зимните ветрове и сняг покрие земята като огромно яло одеяло. Потомците му също спазвали неговите обещания и когато храната станала оскъдна
И племето едва смогвало да се изхрани, семейството на ловеца на орли винаги викало елените орлите, за да похапнат от храната, отделена за тези зверове и птици.